Лидерът на БСП Корнелия Нинова поясни, че все пак пленумът на социалистите ще се произнесе по всички досегашни номинации. Партиите партньори на БСП от коалиция БСП Лява България, от номинираните и останалите на финала имена, одобриха в коалиционни разговори две – Корнелия Нинова и генерал Румен Радев. Разговорите с движение 21. Ако си спомняте, още преди, може би, 10 дни изразих съмнения, че те ще имат общ резултат. Направя го, защото госпожа Дончева постави като единствено възможно име за кандидат за президент своето. След обсъждането днес на имената, се доближаваме двете партии до една възможна обща кандидатура. Тази на генерал Румен Радев. Георги Праванов заяви, че в името на компромиса АБВ е изтеглила неговата и на Ивайло Калфин кандидатури. А преговорите, кой да бъде предложен за вице-президент, ще отложат, за да участва в тях номинираният за държавен глава. Генерал Радев като президент би могъл да възстанови авторитета на държавността, да възстанови активността, ангажираността и ефективността на българските институции, в това число и особено на президентската институция. Със сигурност това би бил президент, различен от модела ГЕРБ. Георги Първанов коментира твърденията на Татяна Дончева, че кандидатурата на генерал-майор Румен Радев е лансирана от ражейни кръгове. Влизаме в кампания, която със сигурност ще има подобни тежки, нелицеприятни, груби обвинения и подметания. Заради пропадналата номинация на Майя Манолова, оставки от изпълнителното бюро на БСП са подали Юрий Асланов и Костатин Паскалев, но те не са приети.